Днес ще ви срещнем с един баща, човек, за когото думите, които бих използвала, са изключителен човек. Казвам го не за да го лаская, в никакъв случай. Тук не става въпрос дори за ласкателство, защото причината, поради която го наричам изключителен и рядко срещан човек, е това, което в личната му история се случва далеч назад във времето, преди 10 години. Тогава в семейството на Венцислав Иванов и съпругата му се ражда второто им дете, Вики. Вики се ражда с детска церебрална парализа и с епилепсия. Две изключително сериозни заболявания, рядко срещани наистина, но все пак срещани сред нас. И тогава Венци, бащата, дарява част от черният си дроб, за да може и второто му момченце да живее. Днес Вики вече е на 10 години, но борбата, наистина борбата на това семейство продължава непрекъснато, ежедневно, ежечасно. Сега отново предстои лечение. Ние решихме да разговаряме с Венци за това какво им предстои. Не за да ровим в раната, не за да посипваме сол в раната на това семейство и на този баща, а защото за тези заболявания, за тези дечица трябва да се говори за това, защото не знаем в какъв момент на някой друг бихме могли да помогнем с информацията, която Венци вече има на база техният 10 годишен опит. Разбира се, тежък опит, но все пак опит. В предварителният ми разговор с Венци разбрах, че дори те обменят информация с бащата на Матей, момчето, за което спомняте си преди време цялата златоградска общност обедини усилия, събра средства и Матейчо започна своето лечение в Турция. Здравей, Венци! Здрасти. Аз първо наистина искам да ти благодаря за това, че се съгласяваш да разговаряш с нас за този сериозен ваш семейен проблем. Как е Вики? Добре. Да, имайки предвид състоянието му, така. Сега си е тук, защото малко беше болен, ама утре другия ден тръгваме за Гърция. Така, аз казвам, това е ваша ежедневна борба. Да. Грижите за него са много специални, предполагам. По принцип, да, жената постоянно е с него. 24 часа, 7 дена, много стоп. Да. Без нея той нищо не може да направи. Преди да започнем разговора ни за това какво ви предстои, ти ми каза, много кампании са правени в Златоград. Сигурен съм, че сега можеш да използваш трибуната и да кажеш за това. Първо искам да благодаря на всички, които се включиха в кампанията преди и на хората от общината, които правиха своето дарение и помагаха на Вики да стигнем до тук, нали, с рехабилитациите в Турция, в Гърция. И сега вече се насочим тук в Гърция, защото по-близко, по-евтино и по-хубаво работи, ми се струва. Предполагам, през всичките тези 10 години сте се срещали вашето семейство с други родители на дечица с такъв проблем. Чели сте много. Имаш ли някаква идея как Вики е съразмерно другите дечица в това състояние? Тоест, според теб, как оценяш това, че ти му даде част от себе си преди 10 години? Може би не всички знаят, че преди 10 години аз станах донор на Вики с черен дроб. Половината черен дроб от мене го взимаха, направиха трансплантация, за да може Вики да оцелее. Той беше в кома, изпадна в кома. Мисля, че 2 седмици, 10-13 дена в кома, заради чернодробна недостатъчност. Нямахме време да реагираме, нали, за кампания в чужбината. Трябваше да става спешно. Да, спешно, защото всяка една минута беше важна за Вики. За радост аз се оказах подходящ донор. Нали, стана операцията, всичко по трансплантацията е супер, но от комата ли, от ГЦП-то ли Вики изостава и то
изостава сериозно с умствено, физически, и затова се налага рехабилитация нали, в Гърция, в Турция ходихме, ама най-вече в Гърция, в България също сме били, но добре за Вики се отразява в Гърция, където вече 4-5 години сме там и, нали, поддържат някакво ниво. да, някакво ниво, защото ако се спре с рехабилитацията, това може да се получат много сериозни увреждания, нали, на гръбнака, на костите, и затова, нали, някои хора ще кажат, сега за 5 години не е станало нищо, но при нас като хора постоянно с Вики и най-вече жената с него и аз, нали, виждаме, че има напредък при Вики, но не е такава, като хората може би искат да стане. И ние искаме, ама за съжаление ни казаха, че това е процес, който ще мине години. Бързо е станало, но възстановяването е трудно. И затова продължаваме, нали, Разбира се, един родител, според мен, винаги трябва да прави максимума, както се казва, и невъзможното, за да помогне на детето си, пък дори и тази крачка да е милиметри напред. Аз съм сигурна, че вие отчитате напредъка най-добре, защото всеки ден сте с детето. И така, това, което казваш, разбира се, клиники в Турция, в Гърция, но ми направи впечатление, каза ми, много успешна трансплантация в България, разбира се. Не можем да отречем, че имаме специалисти, но ето, случва се, че трябва да се пътува, средствата са други, да вървим напред. В Гърция продължавате с рехабилитация. Да. Нали, повечето гледаме да сме през топлите, защото Вики е с слаба имунна система, която взима едни лекарства за потиска черния дроб, организма да не го отвърли. И затова е с слаба имунна система и много често се разболява. И затова гледаме зимата, есента, нали, зимата да сме тук, за да го пазим, нали, да не се разбира, защото няма ефект. Една седмица добре, 2 седмици болен и няма смисъл. И гледаме, нали, като се оправи времето, като е по-хубаво, да сме там, постоянно, като е здрав Вики, да се работи с него, да може да има някакъв напредък. Говорим за Вики, разбира се, но все пак от теб е взет част от черния ти дроб. Ти как си след трансплантацията? Добре, малко напълняха, но добре. Физически си добре, работиш? Да, работя в Рудника. Нали, всяка година по 2 пъти в годината отиваме в София на прегледи, нали, и аз и той, и наследят. За сега, слава на Бога. Да, слава на Бога, наистина. Кога тръгвате за Гърция? Имате ли дата вече? По принцип ние сме там. Цяло лято сме там. Нали, Вики малко се разболя сега и си е тук, но утре или други ден пътуваме за Гърция. Обикновенно аз не бих искала да говорим в някакви точни цифри. Разбирам, че нещата никога не могат да бъдат казани от до, когато става въпрос не само за лечение и за заплащане, но до тук как се движеха като финансови средства тези рехабилитации? По принцип в Турция 100 евро на час взимат, 2 часа на ден. Е рехабилитацията. Да, сутрин един и след обед един, 200 евро. И 40 евро за спане. Да, трябва да стоите някъде там. Да, това е 240 евро на ден, само за Вики за рехабилитация за спане. Това в Турция. А тук в Гърция е малко по-различно, по-ефтино. 35 евро е на час, 2 часа. Сутрин и след обед по 1 час. И квартира 450-500 евро на месец. Нали? И горе-долу, тук, като сме правили преди кампании, излизаше около 20 до 25 хиляди евро на година за рехабилитацията на Вики. Но ние като направим една кампания, нали, не сме цяла година там, защото той се разболява и горе-долу за 2 години
Парите успяват да се стигат, да. съберат. Да. Дай Боже да успяваме да събираме и дай Боже държавата ни да има възможност да помага на такива деца. А, Преди да завърша, всъщност и една от причините да се срещнем с теб сега, разбира се, първата е това, че ти самия ни потърси, за което аз от името на цялото сдружение ти благодаря. За нас това е доверие от твоя страна и на семейството ти към цялата наша дружина Златоград в една посока. От друга страна, разбрахме да говорим точно днес с Венци, защото предстои наша поредна инициатива. Този път изцяло за Вики. Следващата събота, знаете, в Златоград ще бъдат проведени Дейлови празници. Отново с подкрепата на етнографски комплекс Златоград в една посока ще направи кулинарен базар. Всички средства, които ще съберем на този кулинарен базар, ще бъдат за Вики. И разбира се, това не е единственото, което започваме. Отново ще бъдат поставени кутии в обекти, търговски обекти в града. Тези кутии ще бъдат за Вики. Моля ви, наистина ви моля, нека и този път да покажем, че сме силни, че сме добри, че сме отзивчиви, че обичаме човека. Обичаме човека. Аз надявам се няма да бъде преувеличено, ако кажа, обичаме се така, както този баща обича своето дете. Венци, благодаря ти още веднъж. И аз благодаря. Трудно ми е да ти кажа живи и здрави. Да, това е най-важно. Живи и здрави. Да, трудно ми е да ти кажа друго. Искам да бъде, всичко да бъде толкова добре, че един ден да ни потърсиш за още кампании. Защото за мен рехабилитацията означава, че детето е живо, продължава и вие с него живеете, сигурна съм. Точно, да. Трябва да се борим, защото тогава, когато нали, трябваше да стане трансплантацията, много лекари казваха, че това дете няма шанс да оцелее, но его. Да, и още веднъж да кажа, това, че говорим с Венци днес, не е защото искаме да трупаме някакви дивиденти за нашето сдружение или за някой друг. Защото наистина информацията, която той дава, може да достигне до повече хора. Нека да не се случват такива неща, но те са част от живота ни. За съжаление, да. Да. Желая да сте здрави. Благодаря и вие живи и здрави. Благодаря.